съобразих с това, което те имат като предпочитания все пак, защото всеки се вижда в, по някакъв начин и не мисля, че трябва да се прекалява с промяна в стила на определен човек. Но все пак е добре, нали, да бъдат научени как да се обличат, как, какво поведение да имат на сцената и въобще в обществото и мислят, че те възприемат добре и слушат. От какво зависи това да се облича добре един човек? Само от парите или може и така с по-малко пари да има? Защото сега там зрителите си помисли, да бе, ясно, Жени Живкова, сега там дизайнери работят за тях и така нататък. Като... Парите безспорно са фактор за... за обличането, за това какви дрехи ще се облекат, но все пак аз мисля, че за да изглежда човек спретнат и чист, не е необходимо да има само пари. Това е най-важното. Изцяло на твоя вкус ли се довериха или имаш ли такива, които сами си избират туалетите? Почти изцяло на моя вкус. Аз пак казвам, съобразиха се, защото им предложих да облекат няколко облекла за всеки от тях. За първото обличане аз така реших да им дам възможността те да изберат от няколкото облекла, които им предложих, това с което да бъдат. Добре, благодаря ти, Жени, уважаеми зрители. А пък ние с вас ще се видим отново след реклама. Е 200 градусовото поле на движение. Така работите за горните, долните и средните коремни мускули едновременно. Наистина, няма в момента друг толкова ефикасен уред. Ще стегнете корема си за дни, не за месеци. Гарантирам ви. За да разберете защо Upking Pro е уредът, от който се нуждаете, ще ви срещна с един професионален спортен треньор, Кати Боди. Здравейте. Радвам се да те видя. Радвам се да те видя. Аз също. Знаеш колко е трудно да отслабне човек. Аз самата бях доста пълничка. Имах чувството, че дори като гледам храна, качвам килограми. Това е една от причините да започна да се занимавам с фитнес. От тогава многократно съм разработвала фитнес програми и когато се стигне до тренировка на коремните мускули, всички негодуват, защото това е най-трудно. При коремните прес използвате една трета от... Да. Вие на пчели ли ще бъдете да по? Ти обичаш ли мама? Да. Да, много? Много, да. Много, да. На колко годинки си станала? Да. На две. Ми я разкажи днеска, баба Марта, идва ли е при вас в яслата? Марта. Идва ли? Да, и ми. И какво ти е дала? Я се обърни и покажи на тати баба Марта какво ти е закачила. Тати? Тати? Баба Марта? Чакай, че ти го разкачи, чакай. Чакай, че се обоцкаш. Боцка! Дай да ти го закача. Тук е, то се закача. Чакай. Чакай. Това е Мечо. Кой е този Мечо? Ама дай да го приберем, не се играе с него. Дай да ти... Айди, утре сутринта ще го закачим пак. Айди. Нищо повече. Аз отивам да лягам. Да, бе, бе. Да, но не е неудобно. Искаш ли да пишеш? Айди. И той така, да не ми оставяш под масата тук. Или до легло там, отстрани. Много ти е. Ти си напикала, мамо. Я кажи баба Марта. Ти си напика. Що ли ми каза, кога трябва да казваш? Ми... Откъд се напика? Не, бе, той е студен газа. А, да, бе, студен. Що ли ми каза, че ти се пишка? Беби пиш. Не, беби пиш, на тебе, че ти се пишка. Беби пиш. Беби пиш. Я кажи сега на мама, защо мама захапа днеска Брайан? Това е като кока. Ма защо го захапа? Ето кога на кати.